И поздрав на всички, добър ден, сте нов клип на моят канал. Ке правим изтържуване, да. Еве го и какво си екши, ти? Камера. Ете ги вампирите! Аз съм камера! Бе, гяло е! Ай, напред! Те това ще го покажа, вай да го ярите, вай! Ай, напред, деб! Деб! Ай, не режи малко с камерата! Даб, камера! Ай, сега ти мене ме снимай! Абе, така! Бабе-тара-тар! И дечки! Вчера снимах трайното лав челендж. Теодор вампиро! Со Теодор вампира! Ти кой стикаш? Чинкус! Кака? Чинкус! Чакай, имам какви тук заби како вампир. Да го знаме, рати! Вай, знаете? Гяво иде! Яво! Ебе ги гаволището! Ще си прави рогови. Види го. Рогови. И субскрайб! Не ме сликай! Абе не си ликай!